Нелепо объркване предизвика двукратно погребение на 72-годишен мъж от Добрич, починал от COVID-19. Исмаил Хюсин е бил погребан в понеделник в Балчик, но след като роднините му открили грешката, вчера покойникът беше положен в Добричкото гробище. Близките на починалия още са покрусени от нелепата ситуация. Това нещо ужасно. Не пожелавам на никой такова чудовищно работа, или как да го кажа, вече нямам сили да говоря. Искам да се разбере кой е виновният и да си поеми виновността. Исмаил Хюсин издъхва в Добричката болница на 28 март през нощта. Във вторник след обяд е организирано погребението му в Добричкия гробищен парк. Метин поръчва на ходжата да направи снимка на баща му, защото единствено свещеникът е допуснат в моргата, а тялото получават в запечатан ковчег. Почнах да зарови, почти сме свършили, почти. И след това ни казва той, де факто казва на двойчо ми, ела да оправим сметките и ем да видите снимките. И аз се заставам на ходжата, казвам, подиграваш се с мене, тот не е баща ми. Много зле се почувствахме, всички ти додаха там. Наши роднини, жените додаха, почнаха да припадат. И изкарахме трупа. Изкарах, сложихме го в кола в камиона и го върнахме от кола в моргата. Обаче от тук ни напускат вътре. Казват, че нашия труп бил в моргата. След намеса на полиция, синът е допуснат в патоанатомията за разпознаване и се оказва, че баща му не е там. И николко дена, 5 дена става, издирва ми, дядо ми, това е невъзможна работа. Господ гледа отгоре, вече не е дъжд да вали, камък ще вали. Оказва се, че тялото на Исмаил Хюсин е подменено с това на друг починал от COVID и погребано от опечалени в Балчик. Баща ми се казва Исмаил Амед Хюсеин, а другия се казва Ислям Хюсеин, никакво съпадение няма. За да не бъдат допускани други подобни грешки, роднините имат предложение. Поне в този ковчег, който ще го таковат, едно прозорче да се направи, да се види този човек, дали същия или друг. Прокуратурата не е установила престъпление по случая, а от болницата отказват коментар преди да приключи проверката им.